Здравейте, приятелки! Bad bitch over here! Днес си говориме отново за маркетинг в нашата рубрика Маркетинг Декодър, където декодирам различни маркетинг кампании и стратегии на големи марки и бизнеси. Днес ще си говорим за вечната козметична марка Nivea и каква е нейната тайна формула за вечен успех. С тези от вас, с които не се познаваме, казвам се Ивелина и съм специалист реклама, а в моят канал си говорим за маркетинг и поп-култура. Това видео е монтирано от моята близка приятелка и монтажист Дениса The Originals. Знаете, с Дени имаме подкаст Картите на масата, в който коментираме Traitors. Ако не сте гледали последният ни епизод, отидете да го гледате. Дени е професионален монтажист, работила е за световно известни ютубъри и не само, така че искам изрично да ви благодаря за това видео. Ако вие имате нужда от монтаж, оставам контакти на Дени долу в описанието и да започваме. Каква е историята на Nivea, къде и кога стартира нейният път? Nivea е немска марка, shocking, I know. Както всички знаем, германците са иноватори. Те са иноватори, аз бих ги нарекла практични иноватори, защото много умело могат да правят практични продукти, залагайки на качество, които са семпли, но всички ги използват. Защо? Защото са качествени. Hence why, оттам идва и еталонът немско качество. Когато говорим за немски продукти, разбира се, най-вероятно се сещате за коли, BMW, Mercedes, Volkswagen. Това са коли, които са еталон за качество. Nivea стартира 1911 година от Байерсдорф, компания, която има медицински патент в Хамбург. Сега, 1911 година, приятелки и приятели, е над един век история. Над един век. Ти да успееш да издържиш във времето над един век и с днешна дата Nivea продължава да е лидер на пазара, най-вероятно правят нещо както трябва. Но не се притеснявайте, аз ще ви кажа какво е то. Марката стартира 1911 година, когато собственикът на Байерсдорф, който е фармацевт, заедно с друг фармацевт, дерматолог и химик, създават емблематичният крем Nivea Cream. Защо това е било нещо изключително иновативно и първо по рода си за времето? На този етап не е имало дълготраен крем. Кремовете по това време са се забърквали в аптеката. Обикновено олиото се е разделяло от водата и такъв тип кремове са били забърквани от фармацевти в аптеката, предимно за болешки, рани, охлузвания и такъв тип неща. Не е имало хидратиращи кремове. Дерматологът, химикът и фармацевтът, няма да споменавам имената, защото не искам да обременявам това видео с твърде много фактология, защото става много скучно. Тримата се събират и създават една стабилна емулсия между масло и вода. Нещо, което тогава е било невъзможно. Защо? Защото намират и създават ефцеритът. Регулационно вещество, което е извлечено от вълна и позволява на крема да има гладка, стабилна и дълготрайна текстура. Не се е делило маслото от водата. Сега на нас това ни изглежда нещо супер обикновено, защото има кремове под път и над път, какви ли не, но тогава това е било абсолютна иновация и първият си по рода такъв крем. Първият стабилен крем на водна основа Nivea Cream. Името Nivea идва от латинският корен Niveus, което означава снежно бял и е олицетворение на самият крем, тъй като той е снежно бял и просто мирише на чисто. Позиционира се като крем за всичко, универсален крем, за лице, за тяло, за крака, за пети, за ръце, за каквото искате, за мъже, за жени и за деца. Първият козметичен крем, който остава свеж и стабилен дългосрочно. Опаковката, знаете, е емблематичната метална синя кутийка. Първоначално тя е била бяла, след това е станала жълта, в крайна сметка до ден днешен е синя с бяло. Още през 1912 година Nivea става нарицателно и олицетворението за крем в цяла Германия. Рекламите й залагат на семейни ценности и универсалност. Крем за цялото семейство, за всичко. Това всъщност печели пазара. Освен, че няма нищо такова по рода си до тогава, е и за всичко. Какво? Практично, защото какво обичат най-много да купуват немците? Нещо, което е практично. Има много функции. Купуваш едно нещо, а то ти служи за много неща. 2 години по-късно Nivea започва да се експортира в над
30 държави, приятели. Вие представяте ли си това за онези времена какво означава? От Европа до Америка, Азия, Африка и Австралия. Сега, как започват да експортират в над 30 държави? Сигурно си казвате, как за Бога правят крем и 2 години по-късно започват да го експортират в над 30 държави? Ами това е разковничето, приятелки, че Байерсдорф вече са имали глобална дистрибуционна мрежа и вече са били дистрибутори в Европа, Русия, Америка и Азия. Чудите се с какво? Ами ще ви кажа. Те не са производители само на кремът Нивея, нали, с днешна дата и Юсерин е тяхна марка и така нататък, но тогава, преди да създадат кремът, те вече са произвеждали фармацевтични препарати, медицински лепенки, пластири и мазила за ранички. Така че те вече са били производители и вече са дистрибутирали извън Германия. Тоест, те вече са имали тази глобална мрежа готова. Как Нивея избухва? Започваме отзад напред. Първият крем за всички, който чупи разделението между женска козметика за богати жени и козметика за рани с медицинска цел. Тоест, марката създава един прост продукт, който говори на всички. Значи, приятелки, това е гениален ход сам по себе си, защото те няма нужда да адаптират крема за различна аудитория, за различни пазари. Той изглежда изключително семпло и универсално. Няма значение дали е на щанда в дрогерията в Хамбург или в аптека в Лондон. Той изглежда обикновен, универсален за абсолютно всички. Не е обременен и с национална символика. Истинският маркетингов гений на Нивея идва от опаковката и комуникацията. Както знаете, германците са известни с това, защото те обичат семплота, практичност, универсалност и Нивея крем става олицетворение на всичко това в едно. Няма натрапчив аромат, няма специфичен цвят, няма нищо специфично. И докато други марки разчитат на локални аптекари, Нивея прави нещо отново революционно. Започва да прави реклама. Плакати, каталози и всякакви тип хартияни рекламни материали, които са били давани и залепени по стъклата на аптеките, били са поставяни в аптеките, нещо, което никой досега не е правил. Също така, илюстрациите на Нивея по това време на тези плакати и така нататък са били женски фигури, семейни сцени, изключително семпло, по-скоро изпраща посланието за уют, за универсалност, че това е продукт за обикновената работническа класа, така да се каже, продукт за всички без значение от социалният им статус, нещо, което е абсолютно обикновено и нормално. Именно благодарение на този рекламен подход, марката успява тотално да избухне още преди да е избухнала. Тоест, още преди тя да е в пика на своята популярност, тя много бързо и драстично и агресивно започва да се развива благодарение на тази реклама. А имайте предвид, че на този етап тогава никой друг не е правил реклама. И накрая, факторът, който техните конкуренти не са имали. Байерсдорф вече са имали фабрика в Хамбург, благодарение на това, че са произвеждали медицински лепенки и пластири, те вече имат база, в която могат да правят масово производство, т.е. бързо, ефтино. И това им дава изключително предимство пред техните конкуренти, защото масовото производство, което те могат да предложат, техните конкуренти не могат да се мерят с това. Комбинацията от технологичен пробив, гениален минимализъм, универсален продукт и ранна реклама помага на Нивея тотално да стане хит. Между 50-те и 70-те години Нивея превръща женската грижа в култура. След края на войната светът влиза в нова епоха. Ранна революция, оптимизъм. Жените вече започват да се виждат по списания, започват да работят, да пътуват, да се образоват и в този момент, в период на революция, започват и да се стабилизират повече финансово, след като започват и те да работят, тук имаме една революция и в феминизма и така нататък. Тогава Нивея усеща на къде духа вятъра, казано по български, и правят нещо абсолютно уникално за времето си. От семейен универсален крем, практично решение за всички, започват да създават женска козметична линия, като правят нещо, което досега никоя друга козметична марка не е правила. Дневен крем и нощен крем. Нещо, което до тогава не е съществувало. Те са OG-тата в скинкер рутината. Освен това, създават първия си лосьон за тяло, първия си слънцезащитен крем и дори първите ранни анти-ейдж кремове. И за първи път грижата за кожата преминава от нещо практично в ежедневен ритуал. И докато продуктите на Нивея се развиват, рекламата й преминава през тотална трансформация. От нарисуване
рисувани плакати те започват да правят реални снимки на реални жени. Момичето на Нивея обикновено, знаете от рекламите, е под слънцето, тя е свободна, нежна, естествена, красива и така Нивея се позиционира по начин, по който не говори на жените от буржуазията в буржуазните салони, а на обикновената жена. Най-просто казано. Тя е естествена, здрава, усмихната, свободна. Синята кутийка на Нивея става част от плажната чанта. Лосьоните им за тен и слънцезащита стават еталон за лятото. Посланията са кристално ясни. Чистота, свежест, естествена грижа. И така в рамките на 2 години Нивея успява да изгради не просто продуктово портфолио, а цял културен ход. Именно между 50 и 60 години Нивея се трансформира от кремът за всичко в синята опаковка до марка за женска грижа, който създава тенденциите вместо да ги следва. И тук, приятели, идва мъжката им линия Nivea Men. Как марката успя да убеди мъжете, че грижата за кожата и генерално козметичната грижа не е само за жени и не е тема табу. Докато през втората половина на 20 век женската козметика изживява своя абсолютен бум, мъжете продължават да са забравената аудитория. Знаете, те като цяло са малко забравена аудитория, защото когато става въпрос за красота и мода, има достатъчно шеги в интернет колко е голяма женската част на Зара и колко е голяма мъжката част на Зара. Мъжката част там едно ъгълче близо до килера и женския секшън 3 етажа примерно. През 80-те години маркетингът насочен към мъже е бил основно фокусиран върху пяни за бръснене, парфюми и гелове за коса. Но въобще не се е коментирало кожа, кремове за мъжка кожа и така нататък. И Нивея вижда една ниша в пазара и решава да я запълни. Те в какво са най-добри? В иновациите и в рекламните ходове. И така, приятели, през 86-та година марката създава първият си мъжки продукт Nivea Shave After Balm или балсам за след бръснене, който освен че успокоява кожата им след бръснене, я и хидратира. Нещо, което никой друг масов бранд не прави до момента. Това е продукт, който е създаден за нещо, от което мъжете вече имат нужда. Просто не е бил формулиран, така да се каже. През следващите години Нивея не просто създава още продукти, ами изгражда цялостна нова мъжка идентичност. Изгражда таргет аудиторията им. Изгражда идентичност на техния идеален купувач. Потребител. По-сурова, спортна, директна визия. Мъжът от ежедневието. Защото тогава рекламите насочени към мъже са били изключително нереалистични и напудрени и мъжете в ежедневието не изглеждат така. За разлика от лъскавите и претенциозни реклами за мъже на времето, Нивея прави точно обратното. Представя грижата като нещо нормално и естествено. Мъжът от Нивея е истински. Естествен. Той не е напудрено първеню от плакатите. Той е мъжът от ежедневието. Мъжът от реалния живот. Линията много бързо набира сила и през 90-те години официално има категория Nivea Men. И тогава за Нивея започва легендарният цикъл от спортни партньорства. Знаете, обикновено мъжката козметика се рекламира на футболни мачове, с спортисти и така нататък, но това го създава и първият бранд, който го прави е Нивея. Първоначално те започват партньорства с известни футболисти като Мануел Нойер и Кристиано Роналдо, а през 2010 година даже сключва партньорство с УЕФА. Това прави Nivea Men в нещо много повече от козметична линия. Прави Nivea Men част от мъжката култура, от спорта, от ежедневието. Създава ритуал за милиони мъже в Европа. И ироничното е, че докато другите марки са опитвали да убеждават мъжете, че грижата е лукс за богатите, Nivea им показва точно обратното, че това е нормална част от ежедневието. Последно, но не на последно място, преминаваме към сегментът рекламната стратегия. Аджеба, каква е рекламната стратегия на Nivea днес? Разбрахме каква е била преди, разбрахме как се е променила през годините, но каква е днес? Рекламната стратегия е построена върху автентичност и реална кожа. Приятелки, знаете, че живееме в ерата на 10-стъпковите скинкер рутини. Аз включително съм маняк на тема скинкер, но това, което Nivea прави, начинът по който се позиционира, те залагат на реалната кожа, на реалните форми, реалното тяло, без прически, без пудри, без перфектни тела, перфектни устни, перфектни носове, всичко
перфектно. Те залагат на естественото, както винаги са правили до сега. Без фотошоп, без преекспонирана красота, без фалшиви обещания. Тоест, първият и основен стълб, към който те винаги са се придържали през годините, е автентичност. Качествени продукти за всички. Стигаме до вторият основен стълб в рекламната им стратегия – инклюзивност. Сега, това е абсолютна чуждица. Приобщаване на различните, толериране на различните видове тела, различните видове кожа, различна възраст, различен цвят на кожата. Техните кампании винаги говорят за body positivity, за skin diversity, за ментално здраве и поставят Nivea в групата на марки, които не просто създават образ, а правят общност. И третият стълб, отново много важен за днешният пазар, е устойчивост, рециклирани опаковки, съставки с ясен произход. Не съм сигурна дали имат cruelty-free кремове. Някой, ако знае, да напише в коментарите. И не на последно място, Nivea прави нещо много умно, но това е подход, който могат да си позволят само много богати марки. Това не е подход, който може всеки да си позволи. Те правят локални кампании за различните пазари. Тоест, разбират на какъв език и как да рекламират в дадената държава, в конкретният пазар и го правят. И това винаги е в рамките на тяхната глобална посока, която е там от 1925 година насам, а именно синьо, бяло, чисто, истинско. Това е визуалното ДНК на марката, която е част от най-силният бранд капитал в света. И като заключение, защо Nivea остава вечна? Това е марка иноватор, която винаги е била една стъпка напред. Първа въвежда стабилната емулсия. Първа говори за цялото семейство, след което първа разбира нуждите на модерната жена и първа осъзнава, че мъжете са игнорирани и първа казва не на перфектната кожа в днешната свят на дигитализация и перфектен външен вид. Nivea се опитва да покаже точно обратното, че не сме перфектни и това е красиво. Можем да кажем, че Nivea оцелява над един век не защото следва тенденциите, а защото е трендсетър. Тя винаги е една стъпка напред. Тя не крещи, а присъства. Не дава обещания, а създава доверие. Не се преструва, седи близо до хората, до реалните хора, до реалното ежедневие, до реалната кожа. И затова всъщност Nivea успява да оцелее през времето, защото тя е близка до хората. Създава послания, които е близко до повечето хора. Ако, примерно, Dior създава козметика, която е луксозна, говори за old money милионери, знаете. Nivea е за всички. Тя е за нормалния човек, за ежедневието и така нататък. Така, приятелки, напишете ми в коментарите, вие харесвате ли марката Nivea, кои са ви любимите нейни продукти и всъщност кой е емблематичният продукт, за който се сещате. Аз имах един много любим техен шампуан Nivea за обем. Ден днешен страхотен шампуан. Синият им лосьон за тяло е най-добрият лосьон. В момента този лосьон използвам от години, го използвам, защото просто оставя един блясък върху кожата, изглежда супер хидратирано и не на последно място, аз лично много харесвам, че мирише просто на чисто. Да, обичам някакви кремове, които миришат на кокос, на ванилия и така нататък, да мириша на торта. Просто обаче това ме кара да се чувствам чисто. Просто като мириша на чисто, на хигиена. Така, благодаря ви, че изгледахте това видео. Не забравяйте да ме последвате в социалните мрежи и, приятелки, да сабскрайбнете, защото чакайте да го изчисля. Около 60% от хората, които ме следват, не са сабскрайбнали, така че не забравяйте да сабскрайбнете, да натиснете Super Thanks, да последвате карта на масата, където с Дени коментираме Traitors и ще се видим отново в следващия ни маркетинг анализ. Безос!